Чук, чук, чук. Що е то? Наближаващата война. Не е смешно. Измряха поколенията, които помняха Втората световна война и не излязоха всякакви плазмодии, които говорят с радост за една предстояща война. Те не ти казват, нали, за тук ще ходим да умреме. Те ти казват, сега ще си вземем това, ще си вземем това. Ще станем велики. Всеки ти говори за величието едно време. Никой не ти говори за мъртвите сакатите, за разрушението. През Първата световна война Варна е бомбардирана няколко пъти от руския имперски флот. През Втората световна война София е жестоко бомбардирана от съюзниците. И ние сме много малко пострадала от войната страна. Нашите войски участват само няколко месеца в сражение по време на Втората световна война. Но когато бях малък, мъжете, които са ветерани от това време, отказваха да кажат и една думичка на нас, децата, за фронта, за войната, за сраженията. Бабите, техните жени, тогава бяха на по 50 на години, само ни гонеха и казаха: тихо, това е нещо страшно. Нас ни бомбардираха с съветски филми за войната. Колко велики са нещата. Героизъм, величие. Ама никой не ти казва за окопите, дето гниеш там с месеци или с години. Ако изобщо се върнеш без крак, без ръка. Без крака. Бомба, която падне, дори случайно пусната. Бомб тряс и целият ти живот заминава. В най-добрия случай само ти разрушава къщата, ако имаш магазинче, гаражче, количка. Ако вътре ти е половината семейство, как ще живееш после? Без децата, без жената, майка ти, баща ти. Почваш да градиш от нищото. Пак ще имаш ли моралните сили? Войната е нещо страшно. Изобщо не се подлъгвайте по разни, ще го кажа грубо, кретени, които ви обясняват колко прекрасно бъдеще ни очаква, като си вземем това или онова. Путин обеща на руснаците величие. Нападнаха Украйна. И от двете страни вече има милиони убити мъже. Ама убити жени, убити деца. Това те първа ще продължава. Никой не знае още колко ще продължи. Вижте Сирия. Това е само гражданска война. Вижте картините от Испанската гражданска война. Вижте раните от Испанската гражданска война. Говорете с гърците за гръцката гражданска война. Пазете се. Пазете ума си чист от идеи за война. Нямате представа какво е това. И аз нямам. По-добре да нямаме. По-добре само да гледаме репортажи отдалече. Дойде ли тук кръв, страх, смърт?